Здравейте, Fit & Fashion маниаци! Аз съм Злати и съм тук с сутрешната доза мода. Здравейте и от мен. Аз съм Кирил и съм тук, за да ви раздвижа с спорт и тренировки в страхотния Pulse Fitness & Spa Arena, където се намираме. Нашата задача е да стартираме деня ви със страхотно настроение. Да започваме. Днешната ни тема е много секси. Ще си говорим за бельо. Има ли идеално бельо, което да пасва на всяка фигура? Отговорът е да. Но за да стигнете до него, си е цяло изкуство и днешната ми задача е да ви науча как да го владеете до съвършенство. Ще започнем с формата на дупето и какво бельо му отива. Квадратното. Ако линията между хълбука и външната част на бедрото е перпендикулярно с земята, то ти имаш квадратно дупе. Най-подходящото бельо за квадратното дупе са високата талия, включваме и прашките и изрязаните бикини. Кръглото дупе. Тази форма направи дупетата на Ким Кардашън, Дженифър Лопес и Бионсе най-желаните и известни дупета в света. Ако искаш дупето ти да изглежда като тяхното, модата е следната. Трябва яко да поработиш за седалищните си мускули. Така задните части ще бъдат закръглени, без да има нужда да минаваш под скалпел. V-образно дупе. Ако линията между таза и бедрата сочат надолу под ъгъл, дупето ти заема формата на буквата V. Тази форма е характерна за жените с широки рамене и много тесни бедра. Най-доброто за теб бельо е да се придържаш към боксерите, хипстерите и бикините. Всичко, което не е прекалено изрязано нагоре по краката. А-образното. Жените с крушеобразна фигура обикновено притежават такъв тип задни части. Най-доброто бельо за тебе, тъй като А-образното дупе обикновено е резултат от по-широки бедра, най-комфортното бельо за теб е това с висока талия. Изрязаните бикини с висока талия също са много подходящи за теб, защото в тях краката се чувстват много свободно. Днес ще наблегна една тема за храненето, на която според мен не се обръща достатъчно внимание. Емоционалното хранене е проблем, който присъства в живота на много хора. Различава се от физическия глад и да се справим с него, трябва да се научим да го разпознаваме. Както подсказва името му, зад емоционалното хранене се крие душевен проблем или липса, която трябва да се запълни. Реално погледнато, такъв тип хранене би могло да доведе след себе си до редица здравословни проблеми заради прияждането с вредна и сладка храна. Каква е разликата между емоционалния и физическия глад? Физическия глад се появява постепенно през няколко часа и е резултат от нуждата на организма от енергия и вещества. Той се усеща в стомаха. Съзнателното хранене с продукти, богати на белтъчни, въглехидрати, мазнини, витамини и минерали, е това, от което организмът има нужда и трябва да му бъде набавено. Тялото прекрасно знае кога вече се чувства сито и кога трябва да спре с храненето. Ето тук идва една от основните разлики. При емоционалното хранене няма спирачки. Яденето продължава след чувството за ситост и не спира лесно. Емоционалният глад се появява изведнъж, не защото тялото има нужда спешно от храна, а защото душата има нужда от удоволствие. Емоционалният глад се появява изведнъж, не защото тялото има нужда спешно от храна, а защото душата има нужда от удовлетворение, което да получи във външния свят. Той не идва от стомаха, а от мозъка. Обикновено желанието за точно определена храна, като шоколад, бомбони, торта, сладолед и всякакви други сладки и солени изкушения. Този глад не преминава след хапването на плод, зеленчук, салата или каквото да е било друго. Рецепторите сякаш са жадни да усетят точно определен вкус и аромат, който доставя търсеното удоволствие. Много често точно тези храни са такива, от които искаме или се налага да се ограничим, което прави нещата много сложни. Дори след като отдадем на тялото известно количество от тези храни, които то желае, вместо глада да спре, става все по-силен. Защо се появява емоционалният глад? Емоционалният глад се появява, когато не се чувстваме добре, когато сме тъжни, неудовлетворени, депресирани, потиснати и когато търсим и се лутаме. За емоционалното хранене е типично, че не ни се прииска да се наградим за нещо, за свършената работа или за преодоляното предизвикателство. Иска не се да хапнем, защото нещо ни натъжава или ни кара да се чувстваме слаби. Как може да се справим с емоционалното хранене? Първата и най-важна стъпка е да се мисли в тази посока. Осъзнаването, че тялото може да има емоционални нужди, които потискаме и издоволяваме чрез храна, е най-важната стъпка. От тук нататък работата на диетолога е почти безполезна. Казвам го от гледна точка на опита, който имам с този проблем.
Хората, колкото и да искат, каквито и желания да има да се хранят чисто, хормоналните реакции, които се появяват, не им позволяват да мислят адекватно и да посегнат към порция месо с зеленчуци. Затова на първо място трябва да потърсите помощ или да се справите сами с емоциите, с проблемите, с дискомфорта, с страховете или какъвто и да е емоционалния проблем. Чак тогава ще сте в състояние да се справите и с глада. Имам немалко случаи, в които съм помагал на хора да се справят с този проблем, но не чрез познанията ми в сферата на храненето и тренировките, а по-скоро в ролята на психолог и човек, който дава съвети различни от поредната диета. Затова усетите ли този емоционален глад, желание за тъпчене с вредна храна, нестихващ апетит и липса на контрол, не търсете диетолог, а решаване на проблема. Функционален кръг Златка и Кирил. Обръщане лост, 10 повторения. Скок на кутия, 10 повторения. Обръщане гума, 10 повторения. Напади с беги бак, 10 повторения. Свинг подовка, 10 повторения. Коремни преси, 20 повторения. Изпълняват се от 5 до 10 кръга с почивка, 1 минута между тях. Това бе и от нас за днес. Не пропускайте и следващия епизод на Fit and Fashion. А до тогава ни следвайте в Instagram и Facebook. До скоро!